Видяхте какво стана? Интернетът би топлото и светлото. Това е положението. А сега към вашата топ тема за днешното издание на Роговете – големите избори на прага на живота. Моята съдба, моя партньор и още нещо. Явно най-голям интерес сред младите хора предизвика темата, свързана с въпроса – а сега на къде? Какво да очаквам от бъдещето? Как ще се развие живота ми от тук насетне? Каква е моята карма? Едва ли някой може да отговори еднозначно на тези немалки дилеми пред всеки абитуриент. Но нека да погледнем някои възможни сценарии. Продължавам с образованието. Например, университет. Тук дилемата е какво да уча и къде да го уча. В български университет или пък да опитам в чужбина. Ако е навън, къде точно? Англия, Щатите, Германия? Разбира се, освен желание, за навън са нужни и финанси. Ако родителите не могат да помогнат, тогава да си търся работа и да видим какво ще стане. Другия сценарий. Достатъчно учих, 12 години, сега ми дай да поработя и да натрупам малко парички. А тук пък дилемата е в кой бранш да се насоча. Ако ще правя кариера, какви са тенденциите? На къде върви светът? Къде ще се печели най-добре? Ето и трети сценарий. Колкото и странно да звучи за някой, и това го има. Искам да създам семейство. Искам да имам деца. Искам да споделя живота си с някой, който да бъде близко до мен. Някой, на който да се отдам и да вървим заедно напред. Тук дилемата е. Ще срещна ли правилния човек и като го срещна, ще успея ли да го разпозная? И ето още един сценарий. Свърших училище. Шапка на тояга. Сега не ме закачай за нищо. Нито ми се учи, нито ми се работи. Живее ми се на свобода. Да си помързелувам малко, може пък да попътувам, абе няма да го мисля. Тук дилемата е колко дълго може да се изкара така без финансов гръб. Месец, 6, година, кой знае. И накрая, големия въпрос. На този нов етап от живота ще ми се усмихне ли късмета? Роден ли съм под щастливата звезда? Едва ли някой има отговор на тези въпроси? И ако се намери такъв, доколко може да му се вярва? Нека се обърнем към Библията и да видим какво тя има да каже за това какво бъдеще да очаква младите хора и как да се справят с големите избори на прага на така наречения нов живот. Аз ще ви цитирам един пасаж от Стария завет на Библията. Възпитавай детето отрано в подходящия за него път и не ще се отклони от него, дори когато устарее. С други думи, бъдещето ти се определя не толкова от това, което ти предстои, а от това, което е вътре в теб. Така че, може ли да се предвиди бъдещето на един млад човек? Според тези думи на Библията, може. Колкото и шокиращо да звучи, с завършване на училището нищо не започва наново, а продължава в по-различен нов сезон. Новото в новия сезон не си ти, а е сезона, което ще рече с ученето, с израстването и с промяната не само, че не е свършено, ами продължава с нова, още по-голяма сила в новия сезон. И ако не стане приоритет за вас личното изграждане, то тогава, което си бил и е било до сега, най-вероятно ще продължи да бъде и за бъдеще. Иначе казано, животът ти ще продължи да следва линията на това, което е вътре в теб. Библията го казва с тези думи. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася добри неща, а злият човек от злото съкровище на сърцето си изнася зли неща. Това, което е в теб, рано или късно, излиза наяве. Това, което е в мен, по същия начин. И така, кои са най-важните избори, които седят пред мен? Пред вас, абитуриентите. Ще ви цитирам друг стих от Библията, който казва следното. Направете дървото добро и плодът му ще бъде добър, защото от плода се познава дървото. С други думи, най-важната инвестиция, най-важното решение в този етап, едва ли е толкова университета, който ще учи или това или онова, което ще ни се случи, най-важното решение за един млад човек е да каже, аз продължавам да работя върху себе си, да израствам, да се променям за добро. И всичко останало, вярвайте ми, ще си дойде на мястото. И относно това каква е нашата съдба, карма и дали съм роден под щастлива звезда, ето какво казва Бог в Библията за нас.
Защото аз знам мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. И бъдещето на България е скрито вътре във вас. Доброто бъдеще на България.